Калини, кажи 6. 6. Кажи 6. Калинка. Калина, кажи 6. 6. Шест. Кажи де, маймуно. 6. 6. А тук можем. И она жена викала, Снежи, то как не ходише, више лесно сега. Више какво прави. Бандитка, бе. Кажи 6. Кажи звер такъв 6. Сега съм борил с големия мечок. Къде са Калинка? Ку-ку! Къде си, бе? Ау! Баба Мета! Ау! Виж ко вика. Кунчо Волчо! Ау! Ела баба! Си дупито дешасно. Ау! Кажи 6. 6. 6. 6. Сега е добре. Ма косата е в очите, бе, че съм шла. Ау! Ау! Кунчо Вълчо! Как вика баба Мето? Сега е тази полза, дето дига ръцете. Така е, Фани. Абе, спре видеоклипа. 6. Кой се насра? Се размириса. Тя е пръснала, пак ли шак? Унес. Гол! Кажи гол, баба. А тия коси направо жива мъка и затова не те. И то го скупи сигурно, затова не дава. Кажи, Станиславе, Калинче, кажи така. Станиславе, баба ко вика вчера и тя повтори. Тя ще се отпуши. Ко се дупиш там? Ела да видим, баба, ела. Станиславе, кажи така. Какво правиш там? Кажи какво направи. Да няма пак ако. Има ли ако? Давай кукото. Кукото къде? Там? Виж как стане. Кой ще ака с кукото? Калинка. Тя ще почне да се усеща, ще казва. О, Боже, този вечок.
Сега е снимай, както е панала Мечо за ушите. Ухото ли? Това на Мечо ли има, мама? Мечо. Кара да го слуша ли? Мечо. Къде го лачиш? Остави го, що се бори. Мамо, той е 2 пъти по-голям от тебе, Калинка. Чакай се. Там го служи, въгъла. Там го заник. Където беше. А сега пак пердето. А ти пак почна да правиш били. Като похваляхме и ти се излагаш. Калинче, ела. Дзак. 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 Остави го, ще бори корми, за да е плесни. Ей! Ще скъса пердето и майка. Дзак. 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 Така. Пан. Кой е там? Един дядо. Кой е дядо, мама? Един дядо. Дядо. Калинка. Пусни го това пърси. Ела пантофите. Пак отиди. Пералнята няма да пипаш. Ще те плескам. Дзак. Ах ти зверо. Шушони. Калини. Кажи дзак. Дзак. Тя вика зак. Почне да ги нагласява тя. То са нейните къси там. Дзак. Дзак. Шушони. Кажи дзак. Дзак. Туп. Тя се е да окъпим, тя лежи, няма да лежи да спи. Тя ще продължи да играе. Тя се е насрала сега и без нея като... Мириши ли? Да не е пръснала. Да. Гледа я. И одевяка бе. Тя като се наяди. Дзак. Дай кукото, бабо. Дай гърнето да сядах Калинка на него. Къде е то? Там ли? Иди го донеси. Айде бързо. Давай гърнето. Тя тук кляка, там кляка, може и да се напаш. Къде е то? Там няма нищо отдолу. Кой имам? Чакай да видя, там нещо съм.